Писна ми всяка вечер да те боли главата. Не знам какво се случи. Тялото ми не е същото. Всяка близост се превръща в напрежение и болка. Защо си такава една омърмушена? Какво става с теб? Не знам, бе. Не знам какво става с мен. Не ми е добре. Вече дори не ми се и гушка. Разбираш ли? Не мога и да го гушкам мъжа ми. Как да ти се иска, като си там сухия сезон? Да, ма не ми се смее, не ми е смешно, човек. Разбираш ли, боли? Не знам какво става с мене. Не се притеснявай. Не си ти проблема. Просто не си хакнала скрития проблем на менопаузата. Какво казах? Менохак. Менохак. Запомни. Менохак. После ще ти кажа, ама само между нас. После ще споделя. Брат, не знам какво става. Както навлезе в този период, всичко се промени. Дистанция, лед, аз просто искам да прегърна. Писна ми от топли вълни, глава я боли, не знам си какво, само оправдания и вече... А пробва ли с цветя? Цветя, шоколади, почивка на Малдивите и нищо, брат. Писна ми, но не знам какво честно да казвам. Ти трябва да изземеш хака, брат. Кой хак? Менохак. Не питай как. Менохак действа и отвътре, и отвън. Билковият елексир е създаден от подбрани растения, които подобряват баланса на женското тяло. Помага да се увлажнява, успокоява напрежението и създава вътрешен мир. Серумът се грижи за външния комфорт, хидратира, връща хармонията и разбирателството между партньорите. Това е силата на Менохак. Ако искаш да не губиш своята женственост, а да я преоткриеш, вземи Менохак сега, само за 69 лева и върни увереността в себе си. Менопаузата не е край. Това е просто нов хак към живота.